На фона на този естествен талант, какво бихте казали, че художниците си мислят за настъпването на изкуствения интелект? Много въпроси, които и аз си задавам, тъй като все още аз лично не съм го използвала, изкуствения интелект. Се чувствам притеснена, леко застрашена, защото той може би до известна степен ще улесни творческия процес на много хора и ще ги отдалечи от класическото техническо изпълнение, което включва повече време, повече мисъл, повече вглъбяване, повече връзка с духовния свят. И за мен това са ценности, а когато нещо друго ги измести, се чувствам застрашена. Чувствам се застрашена и защото може би аз самата бих се изкушила да използвам лесните стъпки, които този интелект би ми дал, да ми направи композицията вместо мен и това ще ми помогне да съм по-бърза. Аз го намирам това за изкушаващо и затова се страхувам от изкушението. Дали ще стане всичко по-еднакво? Щом, примерно, той ще може да направи композицията, както казвате, спрямо всички академични правила? Има такава вероятност, но ние принципно сме свят, в който всеки имитира някой друг. Ние се базираме на история на изкуството, да кажем 5-вековна. И аз самата имитирам много автори. Така че няма, може би, да е много по-различно, защото и изкуственият интелект ще се опитва да имитира същите автори, но все пак може да има някакво изглаждане на нещата, което ще си личи. Ще си личи, че няма да е минало през достатъчно дългата обработка на ръце и съзнание. Може ли някаква полезна функция да му се измисли? Примерно, ако си го обучим спрямо нашите принципи, да върши някаква работа, например, не знам, в образованието. Аз знам, че в образованието той вече е много сериозно застъпен. Много се използва от студенти да им пише някакви задачи, да им дава друга гледна точка за неща, за които те не са се сетили. Така че и при изобразителното изкуство ще е подобно. Но все пак усилието, което човек полага, му помага да се развие той лично. Ако някой ти го е спестил, значи вероятно няма да се развиеш достатъчно. Намирате ли приложение на NFT в България? Предлагали са ми в Инстаграм някакви хора да продавам NFT, но там има също неща, които са ми много неизвестни. Например, ако аз създам нещо материално, физически и реша да го продавам в дигитален вариант, тогава реално съществуващия обект няма да може да бъде показан никъде. Той вече на дигитално ниво ще е собственост на някой друг, поне аз така го разбирам, и няма да имам право да продам физически съществуващото нещо. И затова избягвам все още да мисля за тези дигитални малки формати. Те са, може би, много по-възможни, ако човек създава така или иначе
дигитално изкуство, а не нещо, което е на платно, с бои и така нататък. Ако целта на изкуството е да направи живота по-красив, предполагам, че това е целта му, как биха могли да бъдат използвани технологиите в тази посока? Целта на изкуството е да прави живота красив, но и не само. Да ни кара да се замисляме над много въпроси. Има изкуство, което се занимава с настоящите проблеми на света, в който живеем, с социална насоченост и съответно може да се занимава и с грозното. Изкуственият интелект, евентуално, той би могъл да ни помогне да облагородим средата, в която живеем, да заимствайки от най-доброто в историята на изкуството, той може да образова хората. Ако е нещо по-масово, да им дава по-добър пример от клишетата или чалга културата или кича. Тоест, много е важно кой управлява изкуствения интелект, според мен.